плътни вежди с обем за нашата клиентка. Знам аз какво съм, само знам, че ти си вълшебница. Клиентката ни имаше стар предходен грим, който беше избледнял до определено ниво. Лесно успяхме да го заличим, като покрихме с нов нюанс в топло кафяво. Тя избра стила на по-плътни и гъсти вежди с отчетливи космички. Снежанка ли си? Не знам, само знам, че ти си вълшебница. Разкошни са руни. Наистина ли ти Много ти харесва? благодаря. Харесват ли? Да. Много са хубави. Много са хубави. Гояки. Много. Комботехниката придава плътност и обем на вежите в комбинация с много приятен и наситен цвят, който е дълготраен във времето. Повече за тази техника можете да научите в нашия курс тази есен. Много са красиви. Прекрасни са. Право, правим се рад. чудеса. Важен съвет: ако имате остатъци от стар перманентен грим и те са наистина светли и избледнели или сте били вече веднъж на лазерна процедура, не е необходимо да продължавате с лазерните процедури, а просто да ни изпратите снимка и да видим дали вече може да се работи по веждите. Не забравяйте, че многократното лазерно третиране уврежда вашата кожа и прави новият грим труден за задържане. Очакваме ви! Контакти по-долу.